Добър вечер, уважаеми зрители. Това е коментарът. Продължаваме с военния историк, офицерът от резерва, полковник Михаил Руданов, да разговаряме за величавите събития и за славните победи на българската армия в 1916-1917 година. След като той ви запозна с най-важните моменти от нашите битки при Тутраканската епопея, при Кубадинската битка, сега ще продължим по-славните стъпки на нашата българска армия. Добър вечер, добре дошъл. Добър вечер. Радвам се, че продължаваме тези предавания за 100 годишнината от Първата световна война и участието на българската армия в нея, защото по план на инициативния комитет, който е създаден с тази цел да провежда мероприятие по отбелязване на тази годишнина, имахме точно такава идея да в цикъл от предавания да опишем какво се е случило преди 100 години в тази война. Защото това, което се е случило, наистина заслужава да бъде наречено легенда. Легенда не в преносния смисъл, а в истинския смисъл на думата. 16-та година е годината, в която България действително оправдава името си, че е непредвиден фактор на Балканите. И в Първата световна война изобщо. 16-та година ще стане причина по-късно, когато се сключват мирните договори с страните от централните сили, да бъде напомнена как българската армия е объркала сметките на Антантата и как, ако тя не се е била включила във войната, тази война може би е щяло да приключи. Да, но за сега това не се е случило. И вина за това имат българските войски. Когато говорихме в миналите предавания за походът на север, умишлено наблегнахме, акцентирахме върху битките пред Тутракан, битката пред Добрич, битката пред Кубадин, защото действително през 16-та година това са основните битки. Включва се един нов участник във войната, това е Румъния, и то на страната на Антантата. Включва се съвсем ненадейно, но българската армия е подготвена. Българската армия има опита от Междусъюзническата война, когато румънците съвсем безнаказано влизат почти до Враждебна. И този път са си мислили, че това ще бъде така, но се излъгват. Нашата трета армия е в готовност именно да посрещне удара на румънците. И когато те се определят, че ще воюват, тогава и армията на генерал Стефан Тошев ги посреща и по достоинство им отговаря. И не само на румънците. Отговаря и на руснаци, отговаря и на сърби, които се бият на Северния фронт. Но в същото време на Южния фронт текат бойни действия и те текат не от 16-та година. 15-та година, ако нашите зрители си спомнят, казахме, че първа и втора армия, свършвайки набързо с сръбския противник, изгонвайки го през албанските планини на остров Корфу, където сръбската армия се възстановява, те обръщат посоката на движението си на юг и посрещат англо-френските дивизии, които тогава, нали, не успяват да извършат десант благодарение на турската армия, която пък неутрализира този десант, изтоварват в Солун. Тези дивизии тръгват по долината на Вардар с цел да излязат в тил на българската армия. И те се излъгват. В 15-та година двете български армии с обединени усилия успяват да стигнат до гръцката граница, и то гонейки противника. Също англо-френските дивизии не са очаквали такъв устрем, такава подготовка на българската армия, да могат да им устоят. И не напразно командващия тези дивизии е дал заповед корабите в Солун да бъдат готови за натоварване на войските. Защото ако немците не са били спрели българите на гръцката армия, точно това е щяло да се случи. Те са били изпаднали в паника, но благодарение на това, че гръцкия крал е женен за една от братовчетките на кайзера, те се спират под предлог, че Гърция е неутрална държава. Но тя е дала пристанищата си, тя е дала територията си за предвижване на неприятелски войски, т.е. включила се във войната, макар че не обявявала своя неутралитет за валиден все още. Така през 1915 година се създава Южния фронт. И докато Румъния през 16-та година се готви да се включи и изчаква да види на къде ще наклонят везните,
то на Южния фронт Антантата започва да трупа войски. Точно това е причината, както казахме и миналия път, българската армия да направи едно настъпление на юг, за да се подготви за предстоящата мощна офанзива на Антантата, която, за съжаление, не закъснява. Веднага след като започва операцията при Тутракан, операцията на Трета армия, знаете, че започва офанзивата на Антантата. Точно такъв е бил и планът да могат да се отклонят сили от Тутраканското и Добрушкото направление, да могат тези сили да слязат долу, защото нашите войски долу са били в неизгодно числено съотношение. Те са били по-малко, отколкото войските на Антанта. Там са и една сръбска армия, една френска армия с 4 дивизии, италианци, сърби. Има една специална бригада руски сили, които се командват от генерал Леонтиев. Той пък е бил военен аташе преди войната в София. Запознат много добре с българската армия, с тактика, с стратегия, но за съжаление не е изучил духът на тази армия. На тези хора, които удрепавели, ще създадат такива проблеми на елитните части на Антантата, че по-късно, много по-късно след войната, дори английските знамена ще бъдат сведени пред един български генерал, това е генерал Вазов. Но за това по-късно ще говорим. 16-та година какво се случва след Кубадинската операция или още по времето, когато тази операция тече? Офанзивата действително започва. Най-героична, най-жестока съпротива е оказана от 11-ти Сливенски полк на връх Каймакчалан. Този връх в продължение на около месец българите го държат, и то при невероятно трудни условия. Мисля, че миналия път казах, че освен снарядите сръбските, освен непрекъснатият огън от артилерията, от картечниците на противника, се прибавя и още един противник. Това са ледените ветрове, дъждове, понякога през нощта затворите на пушките замръзват, ръцете се вкоченяват, не могат пръстите да се движат по спусъците. Но въпреки всичко, тези сливенци издържат. И не случайно, без да се спирам повече на тази битка, защото говорихме за това какъв стоицизъм, каква жертвоготовност са проявявали онези мъже, които силно са обичали отечеството си. И те са били като нас. Но може би се различават така по любовта си към родината. Защото и те са оставили жени, деца в тела си. И на тях им е бил свирен живота. И те са искали да живеят и да се радват на живота, но са стояли. Въпреки всичко, въпреки ураганния огън, защото ураган, защото буря, са понятия, които не могат да изразят онова, което се е случвало на този фронт. Каймакчалан е свален с около 2 метра от разривите на снарядите. При една височина започват боевете, когато завършват, той се е смалил с 2 метра. Можете да си представите каква загуба на пръст, каква загуба на земя е имало от тези разриви. И колко хора са останали на този връх. Когато говорим за Каймакчалан, не можем да не се спомним преди месец-два, когато там беше поставена една паметна плоча, една скромна паметна плоча за всички тези сливенци, загинали на Каймакчалан. Колко души са загинали там? Ами там от 5000 души, които се качват на върха, 800 слизат. Можете да си представите колко са загинали там. Около 3000 човека са оставили костите си и кръвта им е попила на този връх. И там има един сръбски параклис, но няма български знак, който да показва, че там има български кости. А тези кости, тези духове стоят на Каймакчалан и чакат признанието си. Затова българите, една група са отишли и са поставили малка паметна плоча, която беше разбита от един македонец, журналист, който, за съжаление, сигурно не знае какво е да те постигне проклятието на мъртвец. Сигурен съм почти, че тези, които там са оставили кости. Толкова важен ли е бил този връх? Този връх е бил важен за това, защото ако там българите са допуснали тези сърби и французи да влязат и да пробият, те са щели да се отправят директно в тил на Трета армия. Директно, и тогава трябваше от Трета армия
не да провеждат кубадинска операция, да посрещат тези дивизии, които тръгват на север срещу тях. Тогава румънските войски щяха да бъдат облекчени, руските войски щяха да бъдат облекчени, да се спре и да почне контрнастъпление. България щеше да бъде поставена съдбата и на карта. Тя щеше да излезе от войната в 16-та година. Можете да се представите как в едно челюсти на едно менгеме щеше да се получи тая българска армия и макар героизмът и да е на високо ниво, макар духът да е на високо ниво, мачкана и притискана, в един момент тя щеше да бъде обезкръвена и да капитуляра. Точно тази е била целта, но българите не го допускат. Не го допускат и въпреки ежедневното уредяване на полковите, въпреки ежедневното обезкръвяване на дружините, които седят на този връх, те стоят и стоически издържат до 30 септември, когато слизат от върха заедно с командира си и когато заемат втората позиция. Аз бих искал да се спра по-подробно на тази втора позиция, защото тук действително се провежда една битка, която трае 42 дена. Битката за Кенали. След битката за Каймакчалан има една друга битка за Кенали, която битка генерал Жеков, тогавашния командваш, главнокомандваш, казва, че тази битка справо би могла да се нарече легендарна битка. Легендарна за това, защото съотношение на силите, които са имали българите и войските от Антантата, сърби, британци, там има ирландска дивизия, която атакува, съотношението на силите е 1:7. Можете да се представите, докато в учебниците по тактика винаги се казва, че за да извършиш успешно настъпление е необходимо да имаш съотношение на силите 3:1, т.е. ако аз настъпвам, трябва да имам 3 пъти повече сили, отколкото противника. Ако противника е единица, ние трябва да имам 3 пъти повече. Тук са 7 пъти повече. 7 пъти повече и не успяват да пробият позициите. Налагало се в тези боеве за Кенали да дават на войските, които ще атакуват, по 750 грама ракия, смесена с етер, за да може да ги да загубят разсъдъка си, т.е. да не могат да разсъждават на къде ги тласкат войниците, защото при трезв ум те никога нямало да тръгнат срещу тези позиции. А причината да не тръгна срещу тези позиции е, че макар мощната обработка с огън от снарядите на оръдията на Антанта, които са били тежки, снарядите им са били в неограничени количества, не като нашите да имат лимит да изстрелват по толкова снаряди, защото няма подвоз на нови средства, няма и подкрепления, които да дойдат да ги докарат. А от по жп линията Солун, Кенали, тогава са били подвозвани с милиони снаряди. И там нямало кой да им попречи да подвозят тия материали до фронта. И Антантата не е чувствала нужда от снаряди. Тя е изразходвала на ден по стотици хиляди, можем да кажем. Обработка на позициите на българите и когато всеки трезво мислиш офицер, командваш, ще предположи, че там не е останала жива душица. Там и загражденията са заровени, там и разрушени позиции отбранителни. Тогава тръгват и на 300 метра, като стигат, като че ли от земята изравят българските войници и тръгват с щикове на нож в атака. Тогава като че ли от някъде, от небитието се появява и артилерия, която започва да поддържа тези атаки на нож. И когато срещу защитниците на... И когато срещу атакуващите сърби, срещу атакуващите французи се изправят свищовци, изправят се балканци. Балканския полк и свищовския полк са там. Те не се изправят само за да покажат, че са живи, те се изправят с гняв в очите и тръгвайки на нож едно ура, което нито сърби, нито французи, нито британци успяват да устоят, побягват назад. Побягват, защото виждат в очите им готовност да се жертват, но да повалят двама или трима. Това е битката при Кенали, която 42 дена френски и така британски офицери казват, че загубват духа си, загубват вярата си, че някога ще могат да минат оттам. При Кенали те действително не успяват да минат. Българи и немци, тогава има и немци, там 11-та немска армия на този фронт, прославеният генерал Белов,
фон Белов. Може би зрителите са чели за него, чували са за него. Той командва групата Белов, която се състои от първа 11-та германска армия. 11-та германска армия. Той умело управлява бойните действия, но така или иначе силите са превъзхождащи на Антантата и той заповядва отстъпление, но методично отстъпление. Българската армия губи Битоля, град Битоля. И то го губи по заповед на германците. Българите не са искали да го отстъпят, защото там има българско население, защото са го освободили само преди 4 месеца. Битоля е бил български град и освободен преди 4 месеца, сега се налага да го отстъпят. И това става така по принуда, а не със съгласието на българското командване. Българският главнокомандващ, генерал Жеков, е бил в така трескаво търсене на връзка с главното командване, за да спре тази заповед за отегляне. Но не е успял. Не е успял, Битоля е отстъпена. Отстъпена и българите заемат една позиция на завоя на река Черна и на Червената стена. Много пъти, когато кажем червена, така хора, които не са сведущи, казват нещо комунистическо, ще няма да е. 16-та червена, но червената стена е символ. Символ на български стоицизъм, на българска жертвоготовност, на български героизъм. На български израз на патриотизъм. Защото на завоя на Черна, действително, и французи, и британци, и руснаци, и италианци, и сърби губят всякаква вяра, че оттам ще могат да минат. Там има два скалисти върха, две скалисти възвишения, които се казват еровите. Тези скалисти възвишения са станали кошмарни. Кошмарни за британци, за войските на Антантата. Колкото и пъти да се тръгнат. Из пещерички, из усои, из най-елементарни укрития излизат български войници, които смятат вече за загинали. Не може да има жива душица пред тази обработка на пред това огнево поразяване, което са направили артилеристите на Антантата. Но те излизат. Те, въпреки всичко, и оглушали, някои от тях дори и с побъркване, умопобъркване получават от тази канонада, но излизат и тръгват срещу враговете си. Тръгват като че ли до вчера не са ги били, като че ли до преди един час там не е вряло и кипяло, там не са се проливали кръв. В окопите са газали в кръв, в локви от кръв. И въпреки всичко не са губили вярата си, не са губили желанието си да имат съприкосновение с противника и да го прогонят колкото се може по-далече. Тук, действително, на завоя на Черна, на завоя на Черна през 17-та година идват и шуменски войни, идва и 4-та Преславска дивизия, идва и 19-ти шуменски полк. Те вземат позиции точно тук, на този прословут завой на Черна, където войските на Антантата не могат да пробият. Ето защо казваме, че 16-та година е година, в която българското оръжие, българския войник доказва своите качества, доказва своят морал, доказва своят дух. Защото ако нямаме оръжие, такова каквото има Антантата, защото ако нямаме толкова снаряди, каквото имат Антантата, защото ако нямаме шинели, защото ако нямаме бутуши, имаме дух, имаме любов към родината. Имаме нещо, което таим в сърцата си и това може би в цялата война е пример за това как един войник, дори с голи ръце, дори с камъни и с дърве, може да спре противника си, ако зад него е родината, която той обича, която той тачи. Нека да потърсим съвременното измерение на това, което казваш. Сега, като те слушам какво говориш за героизма на нашата армия при завоя на Черна, си давам сметка във всички зари проверки, които се провеждат в България по повод събития, свързани с нейното освобождение, нейната независимост, непременно се споменават и жертвите, дадени от българския народ на завоя на река Черна. Очевидно става въпрос за невероятен героизъм. Очевидно е не. То е доказано, че става въпрос за един голям героизъм, за една голяма епопея. Но тъй като с епопея имаме няколко битки, които ние назоваваме епопея, миналия път казахме, то тази битка не случайно генерал Жеков нарича легендарна битка. Легендарна битка, така както е легендарна битката при Термопилите. На шепа спартанци под сганта на Ксеркса. Нещо подобно е имал предвид, когато е сравнил битката при завоя на Черна, битката при Кенале, битката при Каймак Чалан с легендарна битка.
легенда за това, защото тя винаги ще се остане един от примерите на стоицизъм, един от примерите на жертвоготовност на българската армия, на българския войник и на българския офицер. Защото войниците без офицерите си, които тогава не са викали напред, а са викали след мен, и които в повечето от случаите загиват преди войниците си, и родците се командват не от офицери, а от кандидат офицери, командват се по някой път от фелдфебели. Когато една рота започне да се командва от фелдфебел, това значи, че изводните командири са убити, които са офицери, поручици, подпоручици, капитани. Започва да се командва от фелдфебел. А това не значи, че офицерите са се крили отзаде. Те са вървяли пред войниците си, за да ги мотивират. Ти вече каза няколко пъти в предните предавания, го спомена, че навсякъде, където устояваме позициите си, където печелим битките, сме били винаги по-малко като брой жива сила. Спомена, че снараите са били много по-малко от тези на Атантата. Може ли да разкажеш, а с какво въоръжение са били нашите войници, за да стане ясно, че действително става въпрос за невероятен героизъм? Нашите войници са били въоръжени предимно с пехотната пушка Малнихер, с карабините Малнихер и Маузер, имат такова въоръжение, предимно с артилерийски системи немско производство. И с имали сме минохвъргачки, имали сме картечници Максим Соколов и Шварц Лозе. Това са двете системи картечници, които са използвани в картечните ни роти. Но въоръжението на противника, което е било тогава, е било през 16-та година малко по-бече и малко по-тежко, отколкото е било нашето. За съжаление, когато говорим за въоръжението и когато говорим за амунициите, които се произвеждат, тогава нагласата е била такава и аз мисля, че е била правилна. Когато закупиш дадена система, трябва да освоиш производството на муниции за нея, да не чакаш тези муниции да идват от някъде. И нашите фабрики действително са започнали производството на муниции за тези системи. Но във време на войната, когато са се водили бойните действия, те не са имали възможност да произвеждат други муниции и да закупуват друго въоръжение. Докато Антантата е имала това, тази възможност е непрекъснато поставяла с модерно и тежко въоръжение Южния фронт или войските си на Южния фронт. Докато нашите са останали с онова въоръжение, което са имали в началото на войната, може би още през 14-та година, когато войната започва в Европа, ние се включваме 15-та, но се включваме с въоръжението си, което е от 14-та. И това въоръжение е предимно немско за това, защото сме съюзници с немците по това време. Знаете, имаме и доста старо въоръжение още от Балканската война, което сме използвали. По време на Междусъюзническата война, знаете, че договора ни задължава част от нещата да ги сдадем. Не сме ги сдали. Запазили сме си ги. Използвали сме ги и тях. Знаете, че българската армия е пионер в авиацията и в използване на авиацията в бойни действия. Често ме критикуват, когато казвам първия бомбандировач, нали? Направили сме първата бомбандировка пред Одрин, те казват, не е верно. И са прави. Първи италианците използват самолета и пускат бомби. Но аз влагам в понятието бомбандировка, масова бомбандировка, докато италианците пущат две гранати. Там то нашите войски правят и авиационна бомба, правят стабилизатори на бомбите, за да могат те да летят право и да падат право в целата долу. Затова казваме, че сме пионери. Авиацията през 1912, 13 и 14 година, тя не е приоритетна за българската армия. Ние не произвеждаме тогава самолети. Произвеждат го страни, които имат средства и пари. Ние пари нямаме. Ние сме вземали заеми и то дисконто Гезелшаф, за да можем да воюваме. Предоставени са ни такива заеми, предоставено ни оръжие, за да можем да воюваме. Въпреки, че е заем. Но, в крайна сметка, една бедна държава с такава войска се отличава не само с модерното си въоръжение, отличава се с духа, който българските войници притежават. Ти разказа по предното предаване, когато коментира Тутраканската епопея, как една крепост, която се е считали за непревземаема, ние сме я превзели с много по-малко войници и
тил, отколкото тези, които се защитавали. Ето сега непрекъснато твърдиш съотношение, казва 7 към 1, казваш нашето въоръжение не е така прецизно, не е с такива възможности за осигуряване с муниции, както Антантата, и въпреки това ние, където сме воювали, сме защитавали позиции, успявали сме. Това означава, че нашата военна наука е била на ниво. Това означава, че нашите офицери, командващи, действително са хора, които са разбирали от тази дейност. Къде са се учили те? Това е интересен въпрос. Аз мисля, че тук трябва да дадем така вход на истината. А истината е тази, че има офицери, които са завършвали в руските академии, има офицери, които са завършвали в академията в Торино, има офицери, които са завършвали в Париж, френските академии. А Фердинанд е бил така един от умните владетели. И ако погледнем командването по време на Балканската война, то през Първата световна война е почти същото, там, където командир на дивизията е руски възпитаник или пак френски възпитаник, там обязателно началник щаба ще бъде от другата школа, за да могат двамата, познавайки противника, познавайки тактиката, както на французи, така и на италианци, така и на руснаци, да могат да действат съвместно и да имат по-голям ефект от цялата история. Така че двете школи, и западната, и източната, руската, и западната, са в една дивизия. Тоест, командващ и началник щаба. Началник щаба е този, който прави плановете. Този, който твори, който организира бойните действия. Командирът е този, който взема решение. Ако той има в главата си изградено мнение за противника и действа срещу противник, който е руснак, примерно той ще знае как да действа, защото познава тактиката му. Но когато противника е смесен, както се случва на Южния фронт, там има руснаци, има британци, има французи, тогава ще послуша и началник щаба си, който пък ще е завършил Френската академия. Или обратно, ако той е завършил в Париж, ще слуша началник щаба си, който е завършил Руската академия, какво да прави с руснаците, тая специална бригада руски сили. Как те ще развият тактиката си или как ще направят тактиката. По това време така да, водещите корифеи във военната наука са имали почти идентични схващания. Примерно Първата световна война е отречено штурма на крепости. Отречено е. Той така съоръжени крепостите не е можело да бъдат превзети. И вълчи ями, и фугаси, и уръдия крепостни, и картечници, които да спрат, и телени заграждения. Това всичко и засеки, които се правят, това всичко е пречело на открития штурм. Но ето доказва се, че може. Може да бъде превзета крепост. Непрекъснато потвърждаваш с аргументи, непрекъснато подчертаваш за нашите зрители, че в основата на нашите успехи, на успехите на българската армия, стои духа на българските войници, стои тяхното родолюбие, стои тяхната готовност за саможертва. А отсреща не е имало същото? Не. Пак в интерес на истината трябва да кажем, че сърбите също са проявявали, особено на Южния фронт, на този фронт, и то през 16-та година, са проявявали изключителен героизъм, изключително желание да победят противниците, защото те през 15-та година търпят поражение именно от нас. И сега са искали да се докажат. Така, в спомените на участниците в тези сражения е казвано, че онези сърби, които виждат безсмислието на войната, но до този момент са се били храбро и са се били с голямо ожесточение срещу българите, с желание, и те са същата жертвоготовност. Не можеш да виниш сърбите, че примерно са атакували, и то са атакували с ярост българските позиции на връх Каймак Чалан. Там се срещат дух с себеотрицание, с жертвоготовност. Две войски, които са решени на всичко. А когато тези сърби преминават и се предават, българите се отнасят с тях благосклонно. Тоест, не се отнасят с жестокост към пледниците си сърби. Въпреки, че те са били много жестоко срещу тях. Но разбрали, видяли безсмислието на войната, те ги приемат като равни, като тях си, като себе подобни, като хора. И това го пишат. И в 28-ма година има един труд на полковник Недев. Ако този труд се прочете, българските войски на Южния фронт,
Там ще се види, че действително, когато се завземат сърби като пленници, към тях българите се отнасят така с достоинство и по-човешки. Не както се отнасят, примерно, във Втората световна война към пленниците. Карат ги в концлагери и т.н. и т.н. Дори нашите пленнически лагери тук по нищо не приличат на това, което гледаме във филмите за Втората световна война. Мишо, от сърце ти благодаря за това, което разказа за нашите зрители. Срещите ни ще продължат. Убеден съм, че има смисъл. Предаването с твоя участие е много интересно. 17-та година имаме една битка, която непременно заслужава да бъде казвана, защото именно заради тази битка английските бойни знамена се свеждат в знак на почест към победителя от Дойрана. Той е един. Той е генерал Васов. Благодаря ти още един път. Желая ти успех. Уважаеми зрители, благодаря ви и на вас, че отново избрахте да ни гледате. От екипа на Коментарят, приятна вечер, довиждане до утре.